Йо-йо, аз съм Едис. Йо, и рапът е улица, та суров, директен, без филтър. Той идва от болката, от гнева, от несправедливостта, но и от страстта, от самоуважение. Ето и стремежа да бъдеш чут, а любовта тя е тихото вътрешно ехо на любовта. Всичко онова, което рапът често се опитва да прикрие, тя е нежност в свят, където всяка уязвимост се брои за слабост, но когато рапът и любовта се срещнат, се ражда нещо необикновено. Думи, които парят и греят едновременно в много рап песни. Любовта не идва слози, аз хъпливи спомени с пропуснати обаждания със студени нощи и погледи, които казват повече от цял куп ритми. Тя е жена, която разбира какво значи да си до човек, когото улицата не прощава. Тя е мъж, който носи болката си в римино, нежността си в тишината. След битовете, любовта в рапа не е сладникава, тя е реална. Понякога пръсна, понякога невъзможна, но винаги истинска. Мнозина казват, че рапърите не могат да обичат, твърде са си горди, твърде са заклени от живота им, но истината е, че именно те обичат най-дълбокото, защото знаят какво значи да загубиш в любовните им текстове. Няма клишета, има изповеди, всеки стих е белег от минало чувство, от преживяване, страст или разбито сърце. Рапът не пише любовни писма, той